Добър ден! Вие сте с мен. Това ми е първото издание на експерименти и други джунджурики. Чуйте сега. Днес ще ви представя моят първи експеримент, който е опасен, но и за вас може да е забавен. Не знам. Ще ви кажа какво да приготвите. Пригответе си ПВЦ чашка, тепешир 2-3 см, вестник и оцет. Сега ще видите какво ще направим. Изчакайте ме горе-долу една минута. Сега ви казвам съставките. Тук съм си натрил и направил пудра прах от тебешир. Поставям го тук и вижте. Ето. Вестника не го показвам, защото във вестникът можете да си натрошите прахът от тебешира и да го присипите в чашата. Ето оцет. Винен. Сипах. Сякайте, нищо не сте видяли. Разклатете. Има ли пияна? При мен много. Оставете го 1 час и помиришете. Мирисът може би няма да ви хареса или ще ви хареса. Мен, чао!